Не сте ходили на психиатър. Жестоки сблъсъци се завързаха между привърженици на Атака и мюсюлмани в джамията Баня Баша в центъра на София по време на днешния митинг на националистите срещу високоговорителите на джамията. Напрежението между двете групи ескалира, след като атакисти се опитаха да качат тон-колона на тоалетната до джамията. При сблъсъците пострадаха много хора. Един от мюсюлманите е с пукнат череп. Мръсници такива! Какво ви удариха? Моля? Какво ви удариха? Не знам, яхната ми удариха. Питайте ги! Моля според вас. Гула, как ще гула? Ти виж какво става, бе? Нека продължи на урока. Викайте бързо по-ушамбуланца! Войнар! Като страхливец, бе! Войнар! Не може да е позволено на един мюсюлманин да продава слугата си, без да заяви недостатъка. Ти си български полицай, Кикьов! И не го арестували си служи пес, Кикьов! Ти си български полицай, Кикьов! И не го арестували си служи пес, Кикьов! Кикьов! Обръщам се към българските полицаи. Кикьов! Арестувайте! Задръжте! Ти си български полицай! Кикьов! Кикьов! Ето втория. Гръбска работа. Защо не
Идиотска работа. Идиотска работа. Inspektor,